Здравейте, скъпи приятели, отново! Днес с радост ще ви споделя една любима моя рецепта за кейк, който дадох наименованието Коледен, просто защото днес го приготвям в тази силиконова форма на елхичка, много тематична за сезона и за прекрасния месец декември в това предколедно време. Важно е да отбележа, че рецептата е изцяло в червени дни на програмата Клетъчен рестарт. Моля ви, момичета, които в момента правите програмата, да знаете и да съобразите това. Рецептата включва много съвсем обикновени подправки. Разбира се, може да я правите и извън сезона на Коледа. Тя е много, много е вкусен, така, много хубав кейк се получава, така че може, ако желаете, да си я приготвите извън коледното време. Както видяхте, стартираме с разбиването на трите яйца, като ги разбиваме до тази, така буквално да побелеят яйцата и да така да станат гъста, хубава, кремообразна консистенция. Добавихме на порции захарта. Важно е да бъде на порции, за да дадем възможност да се разтопи по-хубаво в яйцата и ето вижте ефекта от това. Станаха още по-пухкави, по-кремообразни, по-бели. Добавих една лъжица ванилия. Вие може да използвате съответно аромат, който вие предпочитате. И сега е време на порции да добавя и олиото. Искам да отбележа, скъпи момичета, че не използвам слънчогледово олио, защото абсолютно доказано, то създава големи възпаления в нашето тяло и аз от години не използвам слънчогледово олио. Това, което в момента използвам, е олио от маслини, но не екстра вирджин, този наситения вкус, който познаваме, а има такъв отново олио от маслини, което е за готвене, така да се каже. Както видяхте, отново на порции добавих маслото, олиото, то се така абсорбира добре от течността. И сега е време по-маничко да добавям и от брашното, пресято, което съм пресяла предварително. Ето сега добавям и един бак пулвер. Искам да отбележа, че степента, с която в момента миксерът работи, е най-ниската степен. Идеята е много нежно и внимателно да, така, да разбиваме брашното и да не спадне тази хубава пухкавост на яйцата, която бяхме постигнали. И тъй като добавяйки съответно брашното започва да се сгъстява сместа, постепенно редувам малко мляко, след това добавям малко брашно и така докато двата продукта свършат, докато се получи ето тази консистенция. И сега добавих около 100 грама сушени червени боровинки. Ето виждате гъстотата, която трябва да имаме на сместа. Ето я и моята прекрасна коледна силиконова елхичка, която леко ще омазня така по стените. Поръсвам с кафява захар, защото после всъщност дъното ще бъде лицето на кейка. И така ми се иска да даде малко карамелизиран вид на кейка. Добавим и от нарязани орехчета. Така наблягам наистина нарязане, защото искам да са нито много ситни, нито много едри и ги режа обикновено с нож. Както виждате, сега добавям и сместа, като тук е важно да отбележа, че е хубаво да не препълвате силиконовата форма, да оставите една трета от нея свободна, тъй като съответно сладкиша ще бухне и не е добре да прилива съответно над формата, защото ще така при сервиране няма да има този желаният вид, който бихме искали.
Сега добавям, така виждате, съвсем мъничко конфитюр. Може да използвате конфитюра, който вие предпочитате. В случая аз използвам конфитюр от ягоди. Ето, сега отново обилно ще поръся от нарязаните орехчета. Много обичам вкуса на печен орех. Много ми харесва, когато го съчетая с различни сладкиши. И не пропускам, когато позволява сладкиша, да използвам орехи, които да се запекат особено мъничко. Става невероятно. И така, готовът под този вид, сладкиша влиза във фурната за 180, на 180 градуса за около 25-30 минути. Като искам да отбележа, че това е времето, което аз правя за моята кухня, за моята фурна. Всяка фурна е различна, така че ще ви посъветвам да съобразите съответно това време за печене с вашите фурни. И съответно с клечка да проверите дали кекса е изпечен. Както видяхте, остана ми половината от сместа. Към нея добавих един половин нарязан на парченца шоколад и ще направя под формата на мъфини. Отново сложих 2/3, напълвам от формичките, сложих орехчета и съответно отново отива във фурната за време, в което им е нужно да се изпекат. Ето и готовата лъхичка, която ще поръсе обилно с сняг, който много и отива. Съответно и мъфините ще побелея. И ето какво се получи. Така, наистина много тематично и много хубаво, създаващо едно чудесно настроение на масата. Аз много обичам такива спрямо празниците тематични форми, а наистина създават една чудесна атмосфера. Надявам се тази рецепта да ви допада. Пожелавам ви едни топли, прекрасни и спокойни празници с